to dance from the best. Next up comes the Teen Titans Go Summer Dance Party. The doggy goes. The kitty goes. The grizzly bear goes. The bird goes. The panda bear goes. Whatever this is goes. Ooh. And the polar bear goes. Oh yeah. All new episodes of We Bear Bears. Today at 1810 CET, only on Cartoon Network. Следва рекламна пауза. Вече имате глас Деко, вълшебни боички, които след като изсъхнат, се превръщат в обемни и красиви лепенки. И не само това. Wow. Те могат да се отлепят и залепят многократно. Очертай и отцвети. Изчакай да изсъхне и вече можеш да декорираш всичко. Прозорци, гардероба, телефона или банята. Отлепи, залепи. Глас Деко. Вълшебни боички, които се превръщат в лепенки. Само от Чипо Тойс. Отълпи и разкоти. Разкоти, разкоти, панорама. Крилото балончета ти си направи. Панорама, вече имаш ти. Избери си цвят и да крилото топли. Гледай колко много балончета прави. Панорама. Търсете в Химолен. Този сезон Kaufland представя един истински разтърсващ сблъсък. В името на добрата храна с участието на двойната Чери. И свежите супергерои в един героичен скок срещу лепкавата армия. Събирай подскачащите свежи супергерои в специалния супералбум и се забавлявай всеки ден. Повече на Kaufland.bg. Kaufland. Хубава седмица. Край на рекламната пауза. Не прави гримаса! Предстои ти най-трудната задача за човека. Да ядеш лимон, без да показваш чувства. Начало! Много полезна игра с допълнително витамин С. Намръщи се и вече губиш. Изглежда му харесва. Ксави! Няма ли да спреш? Ксави, ехо! Истински любител на лимоните е при нас. Е, добре, полезно и вкусно. Не прави гримаса. Това момче като че ли беше изгладняло здраво. It's time to dance. Get your feet moving together with a superhero team who's got all the super moves. The Teen Titans Go Summer Dance Party is about to spin you like a waltzer. What's with the fringe? Ooh, are you going to the outdoor music festival? Do I look like a dirty...